Цветанов събра впечатляваща подкрепа за поста. В зала за него гласуваха 165 депутати, в това число и 13 народни представители от БСП. Вътрешният министър Румяна Бъчварова изрази увереност, че двамата ще работят добре. Нямам притеснение до сега. Не съм имала. Може сме имали спорове по едно или друго предложение, но мисля, че всеки си представя аргументите. Госпожо Бъчварова... Ще се възползвам от опита на господин Цветанов. С нов председател е и парламентарната комисия по транспорт, информационни технологии и съобщения. На увакантения от Гроздан Караджов стол сяда друг реформатор – Настимир Ананиев от Движение България на гражданите.